Накрая е черешката на тортата. Стигна една пратка, SD карта, която има изтрити файлове, картата се е напълнила, госпожата е снимала нещо, за да се освободи място да се направи снимки, е изтрила последните видеофайлове и накрая се оказва, че точно те са последните два видеофайла са ценни и сега ги търсим. Ей тук, в тази карта, с големи мъки успях да го намеря. Единия излезе малко по-лесно, след 2 дни, а другия просто го няма. Единия файл го няма, липсва. На негово място има друг със същото име, обаче не е той. Камерата си е направила друг файл със същото име и това е положението. Оригиналният файл, който го търсим, който е изтрит, все още го няма. Последния е този 2001, този, като търсим 2002 и 2003. Като 2002 е записан друг файл, който е взел същото име, обаче не е този, който е изтрития. Нали това е. И нататък няма нищо вече. И това е когато вече сме си играли няколко часа само за да го извадим. И той е счупен. Той не става. Това е. Началото. И това е цялата история. Трябва да го оправиме. Намерихме го в крайна сметка. И другия файл от картата. И той се оказа счупен. Трябва да се поправя. Файлът е много развален. Вътре е повреден, изобщо цялата му структура е заминала. Ще го оправя. Айде. И продължава да се инати страшно много. Продължава. И мъките продължават. Значи внимавайте с тези видеофайлове, процесът е тегъв, особено докато го намерим, а след като го намерим, ако излезе повреден, той трябва да се поправя. Там вече нещата са много сложни с това поправяне, така че имайте го предвид, отнема много време. Цял ден се занимавам с този файл и успяхме частично го изкараме, не целия, но по-голямата част, където не е наранен. Значи с тези счупени файлови и наранени имайте предвид, че може и съвсем малък да е файла или на вас да ви се струва нещо там незначително, обаче работата по него е много голяма, очите ми са червени. Така че имайте го в предвид. И в крайна сметка сме готови и клиента ще се радва на успешен крайен резултат. И крайният резултат след голямо търсене, вадене и поправене, намерихме проблемния файл, който е с номер 2002. Възстановихме го доколкото можахме. И 2003.
имаме успешен крайен резултат отново. И черешката на тортата, госпожата преди това 2 пъти е изпращала картата за ремонт на видеята. Един път в София и веднъж в Сливен. И сега трети път пак в Сливен, обаче вече при нас дата Доктор България. И тук резултатът е на 100% успешен.